Историята на тролейбус 11. Линията е открита през 8 ноември 1988 година с маршрут от обращателно колело на пазар Борово до обращателно колело Жека Дружба 1. 1990 година с маршрут от обращателно колело Жека Доци Гетовчев до обращателно колело Жека Дружба 1. През намирането на смисъла като гаранция. През 1991 година с маршрут от обращателно колело Жека Точек Далчев до обращателно колело Жека Дружба 1. Париж е готов за шоуто на най-добрите. През 1993 година с маршрут от обращателно колело на ВЛА до обращателно колело на Жека Дружба 1. Част от големия спектакъл истинските палци на над 15 българи, които стартират с надежда през 3 на март 1994 маршрут от буливар Княз Александър Дондуков до обращателно колело Жека Дружба 1. През август 1994 точна гара до обращателно колело Жека Дружба 1. Линията се обслужва от депо Искър. Годишен състав: Соларис Шкода 26 Соларис трето поколение, Шкода 27 Соларис четвърто поколение, Шкода 27 Соларис трето поколение. Ами това беше за днес. Абонирайте се на канала ми и чао!